Здравейте, готини хора, аз съм Борис Манолев, а вие сте в новото инфовидео на Strong & Shred. Днес ще си поговорим за това, следите ли си прогреса. Аз съм правил грешката да не се следа прогреса и съответно не постигах никакви резултати. В момента, в който започнах да следам своя прогрес, нещата започнаха да се случват и се превърнах от едно дебело момченце в едно по-атлетично такова. Съответно съм сигурен, че именно там се крие и разковничето на вашия проблем. Така че, ако искате бързо-бързо да се превърнете в атлет, може би точно това е нещото, което трябва да започнете да правите. Един от първите основни компоненти, с които може да си помогнете за това да следите прогреса си, е вашия кантар. Задължително, казал съм го много пъти, че трябва да измерваме теглото си правилно. Как се случва това? Всяка сутрин започвате да се мерите на електронен кантар и да си записвате теглото, защото теглото варира. Варира в различните дни, в зависимост от това как сте яли, как сте ходили до туалетна, колко вода и течности сте изпили и с какви дрехи сте. За да минимизирате тези фактори, се мерете, като поставите кантара на едно и също място в къщата, махайте дрехите съответно и ако може го правете след туалетна. Записвайте си теглото в рамките на 7 дни, разбира се всеки ден си го записвайте, но след като минат 7 дни го разделете на 7 и вие ще получите вашето средно аритметично тегло. Именно тази стойност трябва да манипулирате, дали нагоре, дали надолу, вече зависи от вашите цели. Друго нещо, което трябва да следиш е своето хранене. Да, храната не е директно мерило за прогреса, но до голяма степен прогресът ти зависи от храната, която консумираш. Много хора все още смятат, че 80% от постигането на резултатите се дължи на тренировките и само 20% на храната. Не, не е така. 100% от резултатите зависят и от двата компонента. Да не говорим за възстановяването, но там следенето на прогреса е малко по-имагинерно и може би може да се случи най-добре с един такъв часовник, с който да следите съня си. Между другото ще направя съвсем скоро отделен клип за това. Та, първото нещо, което препоръчвам за да следите прогреса от към хранене е да се научите да работите с някои от приложенията за измерване на калории. Дали ще бъде MyFitnessPal или някое друго, което вие сте избрали, няма никакво значение. Въвеждайте калориите си там и разберете на колко се храните, зависимост от целите си. Ако искате да повишавате тегло, влезте в калориен излишък. А ако искате да сваляте тегло, ще трябва да отидете в калориен дефицит. Разбира се, правилното разпределение на протеин, въглехидрат и мазнини е от огромно значение за това да постигате ефект и от фитнес естество. Друг основно важен компонент при следенето на прогреса е тренировъчният дневник. Още ли си мислиш, че помниш всяка своя серия от преди седмица, 2-3, с колко си правил, с какъв е бил броя на повторенията, следиш ли си общия работен обем? Все неща, които съм сигурен, че пропускаш. Това е от изключителна важност. За да можем да напредваме, трябва да знаем с колко сме тренирали преди месец, два, три, че дори и преди година. За да можем правилно да атакуваме с малък прогрес съответните тежести, трябва да имаме идея какво сме правили преди време. Имаш ли изобщо някаква периодизация в програмата? Имаш ли тренировъчни блокове? Как прогресираш? Как следиш прогреса на тежестите си? Сигурен съм, че 90% от вас го правите на ум. Ето тук именно е разковничето между това да постигаш някакви резултати и високи резултати. Задължително води свой тренировъчен дневник. Следи прогреса си, следи с колко тренираш, какъв е броя на повторенията, смятай общия тренировъчен обем, опитвай се да го манипулираш. Можеш да го манипулираш както чрез интензитета, така и чрез броя на повторенията, така и чрез броя на сериите, разбира се и чрез различни блокови периодизации. Но, според мен лично, линейната прогресия за хора като нас, които имат непрофесионални цели, е напълно достатъчна, за да може съответно да повишаваме мускулната си маса и сила. Ако използваш тези няколко инструмента за следене на прогрес, следиш си теглото, следиш храненето си, следиш дори възстановяването си, като се стремиш да спиш между 7 и 8 часа сън и съответно си водиш тренировъчен дневник, ще ти бъде напълно достатъчно, за да можеш да повишаваш своята издръжливост, мускулна маса и да манипулираш теглото си в какъвто аспект решиш, дали ще сваляш килограми или ще повишаваш такива. Това е всичко от мен за днес. Надявам се, че ви бях полезен. Ако искате да работим заедно, може да си букнете един разговор с мен лично на сайта ни strongandshred.bg. Благодаря на всички, които са го направили. Ударете един лайк и разбира се, се абонирайте за канала. И както винаги обичам да казвам, stay strong and stay fucking shred, baby. Благодаря ви.